Здравейте, тигърчета! Днес моята голяма дъщеря става на 8 години. Порасна, ще го празнува с приятелчета в Багатур, Стара Загора. Ще язда този красив небесен кон, нали небесен, послушен. А малкият Рагнар, той е много див. Се иска да избяга от някъде. Ще пояздят кончето, после ще стрелят с лък, после ще хапнат, после ще дивеят, още нещо ще правят. Ето го Рагнар. Здравей, миличак. Той е доста див. Но пък небесен е кротичък. Най-вероятно после ще има битка. Ето тук на арената ще има битка с мечове и щитове. Сега, да, Анди, може ли Николкото ти като джентълмен да я отстъпиш да се качи на кончето и след това се качим с ти. Айде, Дани, да водиш. Николче, давай принцесо. Другия крак. Айде, вдигай се. Давай. Давай. Сам да не се прибия. Как се прибиеш, хубава работа. Посред бял ден. Държиш ли се? Да. Аз мога с една ръка. Я да видя без ръце как яздиш. И аз я брой до 10. Да. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, моето момиче. Дани, Анди, само че трябва да сте пред мен. Много ми се. Браво е, кога успяхте да се научиш така? От градината. Айде, Угади го. Внимавай да не ти. Айде сега е. Понял го са добра. Той е командващия. Прави слизане. Ело! Айде, Симеон, качвай се, Росен, бягай към стрелбището. Бегай! Ма трябва да си много бърз. Добре. Дай да видя. Айде, правим. Тръгваме. 6, 7, 8, 9, 10. Браво. Его! Давай. Здрасти, Христо. Давай. Браво. Точно така. Браво. Така. Айде, давай напред. Аз да бягам ли да правя ли обикол? Хриси, страх ме. Крис, искаш ли да водиш коня? Да! Това си ли? Още някак. Да. Има материал. Война има. Отведнъж, помниш ли? Криси, ей там на е този големия Паркирайте. белия камък, ей така го спираш. И от малки го познават и ти май си го Ей забравила. така, обаче виж, фани му по-дългочко въжето, за да може да не се спане. О, хващай, че Аз съм много отговорна. това е много хубаво качество. Давай напред. Отговорността ще ти помогне в живота. Так че да се поката и да. Така. Ай, давай напред, Криси. Сам да гледаш по-забавно. Ей, ти знаеш какво приключения сме правили? Това беше много яко. Само главното е пътуването. Сега разбирам какво им е било хубаво, когато яжда кон. Обаче ще трябва да е бързо. Ти първо трябва да се научиш бавно. Знам. Първо трябва да се научиш на хода, че после на по-бързо и че после на много по-бързо. Аз съм се учила сама да го управлявам, без никой да ми говори. Кале,
Добре. Може? Идвай, Катя. Да голея коп. Аз имам нужда от много помощ. Здравей, Здрасти. Айде, ти бе. Може ли сама да го водя? Ти се качи да язди. Здравей! Че се качите да язди сега. Докато чакаме следващите двама. Знаеш ли, Ой. ще дойдат утре, когато ма няма. Дрона, ли? Дрона. Никола, здравей! Браво. Искаш да се качиш при сестра ти? Я чакай. Камерата откъде е? Не знам. Дръжте се. Давай, Кати, води коня. Хайде. Не го литай така. Върти го. О, май няма повече деца да ядат. Няма. Щом никой не идва. Откъде идва този звук? От мечките. Много силно. Кати, доближаваме го до камъка, минаваш първа. Айде, стой и го покаваш. Стой, малко сме далеч, няма нищо. Ела, бръмбазък. Брамбазък. Ти направо слизаш по земя. Не използва стремето. Така. Добре. Ого, как да... Добре, може да ги пускаме за Ма. Може ли я да пробвам? Да, после ще стъжа на тебе. Каква е тая камера тук? На таци. На тачи. Моля се стигни повече. Не знам. Мамо, виж ме! Тя е ходеща камера. Да, ходеща камера. Ой, котенцето. Чакай, искам да видя дали... Не, няма ги. Кое? Няма я дискотеката от рибки. Имаше едни червечи, които се увиваха така и ставаше нещо като дискотека. Диско рибки. Диско рибки. О, дай, Ники, аз се опитах да го хвана. Не! Снимам го в момента. И так? Дай, моля те. Да го покажеш на зрителите, че много хора ни гледат. Ние сме да живо. Не. Дали? Къде ходиш? Да, аз дя. Със специална камера. Сложи го е тук в коша. Не го целувай, тата. Заповядай тази. Така, хайде, заредим. Здравейте, да. Това е на тачи камерата. Гледам напред. Вики! Здравейте! Лайк, сабскрайб! Абонирайте се! Абонирайте се! Заредим. Два, три! Ля! Ля! Раз, два, три! Раз! Раз, два, три! Локовете в лявата ръка. Въженцето е към вас. Обърнато. Така. Сега. Оп. Знам. Така. Ти. Идвай тук. Едно предаване. Е така. Много беше добре в Ти си телевизията. помощник. Или бабата А ти гледа. ще си помощник. Ей тук. Е сега ще дам с 300 липки. Ето да й дам ли И тези? ги почваме. Разбрахте ли? Събирай! Дай с мене. Събирай! Си стрелец. Чакаш да ти донесат стрелици. Е така с чувство. Над мен мина. Над мен. Раз, два, три! Раз, два, три! Я.
Дръпнете се! Дръпнете се! Е, така ще го държа. Дръпнете се! Гледайте си какво става. Леле.